Бимбо. Добър вечер, гледате късните новини на TV7. Bimbo. Da domu. No, es video. И както винаги ни изненада. Свършиха билетите за Зизо. полуколеда. Зизинка. Горно-Оряховският суджук вече официално е запазена марка в Европейския съюз. Днес настъпи астрономическата зима, точно в 7:30 сутринта. Биби. Със себе си типичното за Бибко. сезонно време. Иванчо. Първият по-сериозен сняг причини Иванчо. по пътищата на страната. Към 15 часа Иванчо Пихливанчо. страните бяха мокри и заснежени. Затворени за движение Мамо, са нали пътните въртишки, твърдишки и въртишки, Вам? а за останалите са въведени ограничения за тежкотоварни превозни средства. Бибо. Бимбо. Зрители на TV7 сигнализираха, че пътят към Перник през Владая е почистен частично. Това предизвиква огромни задръствания. Друг зрител ни съобщи за поне 2-километрова колона от автомобили по подбалканския път в района Казанлък преди Ветрен. Причината е обърнат тир и близо половин метрови преспи. Движението е напълно блокирано и шофьорите търсят Бимбо. подходни пътища. Кажи нещо на тати. Кажи. 6 километрични колони Кажи. от автомобили до предела и в двете посоки. Пътят беше затворен за движение в продължение на часове. Заради лошите метеорологични условия се стигна до инциденти. В София съм тръгнал 6 без 10, като 9:10 ме удари.